Здравейте, вие сте с Health Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Код Health TV. Здравейте и от мен. Днес в първата част на предаването ни предстои разговор за приложна кинезиология, алтернативна форма на медицина, която има две основни фази – диагностика и лечение. За да ни разясни повече по темата, в студиото е Константин Ковачев. Той е кинезиолог и кинезитерапевт. Здравейте и добре дошли. Здравейте и на вас. Благодаря. Здравейте. Господин Ковачев, дисциплината кинезиология не е толкова позната. Бихте ли разказали какво представлява, с какво се занимава? Ами, приложната кинезиология, ще започнем от здравето, разглежда здравето като баланс между трите системи – емоции, биохимия и физика. Като биохимията, всичко, което се случва, всички процеси в тялото, емоциите, които се оказва, че също влияят както на биохимията, така и на тонуса на мускулите, и нашата физика, тя може да се наруши от травми, пренатварвания, както и от лоши стойки. И когато имаме баланс на тези три системи, емоции, биохимия и физика, ние ще сме напълно здрави. Обаче това е много трудна задача за повечето хора. Рядко ли се случва да е в перфектен баланс? Рядко се случва. Трябва наистина много работа върху себе си, да опознаем себе си. Това може би е един от смислите на живота, да опознаем себе си, да опознаем тялото си и съответно да започнем да работим със себе си. Тоест да започнем да обръщаме внимание и на всичките тези три системи. Като приложната кинезиология използва мускулен тест, който дава информация как се чувства нервната система, т.е. в какво състояние е нервната система и дали тя е в баланс. Тъй като нервната система дава най-много информация за проблемите в тялото. Т.е. приложната кинезиология открила, че вътрешните органи са свързани с определени мускули. И ние по тези мускули, тествайки тези мускули, може да открием дали има нарушение в съответния орган. Също така има свързани мускул с друг мускул. Примерно гръдният мускул е свързан с мускула на кръста. А пък корема ни, стомаха ни е свързан с гръдният мускул. И ако хапнем нещо кофти, което ни се отразява зле, ще се спазмира този гръден мускул, ще ни измести рамото, ще получим болки в рамото най-вероятно, а в последствие може да ни заболи и кръста, ако често дразним стомаха. Такива връзки са открили и наистина много хора се чудят как след диагностиката и терапията с приложната кинезиология много бързо им изчезват доста от проблемите, просто защото може да се направи по-подробна диагностика с тези методи. Вие казахте биохимична, структурна, психологична страни и че ако една от тях се размести, скъси или удължи функциите на тялото, непременно са засегнати от това. Какви са най-честите 100%. Проявления на това? По-скоро емоционални или физически? Ами, за мен е това, което от работата ми с много хора, съм наблюдавал наистина, че емоциите са главните, които влияят и на биохимията, и на физиката. Наистина може да ни боли някъде с месеци от задържана емоция. И това сме го срещали с много хора от нашите програми. Просто не минават нито от упражнения, нито от лекарства, нито от някакви добавки. Каква болките? Емоция, например? Дайте ми пример. Ами, едни от сериозните емоции е емоцията обида. Която обаче човек не разпознава в повечето случаи. Той е прикрил през яда и основно през яда и през тъгата. Тоест тъгата или отиваме, когато сме обидени в емоцията яд и ние реално изпитваме яда, а не знаем, че идва от обидата, от това, че сме засегнати, наранени и така нататък. А много често, когато не искаме да нараним околните, нараняваме вътре себе си, т.е. го вкарваме този яд навътре. Ако го изкараме навънка, поне ще се освободим от него. А другата част от хората, те поемат цялата отговорност върху себе си и спадат в тъга. Т.е. става им тъжно за тях, защо така трябва да стане, защо ги засягат, защо ги обиждат, защо ги нараняват.
И знаем, че тъгата води към депресия, яда или води към някакви автоимунни и ракови заболявания, или ако го изкарваме поне, сме лоши за околните, но поне, поне успяваме да освободим, нали, тази емоция. И сме реално по-добре за кратко време, докато не ни обидат пак. Как процедирате в вашата наука? Как помагате? Какво използвате най-често в работата си? Ами, в такива случаи? Тъй като аз от горе-долу 3-4 години се занимавам с приложна кинезиология и съм работил много едно към едно с пациентите и открих наистина много проблеми, повтарящи се модели на проблеми. Кои са най-често срещаните? Това е интересно. Най-често срещаните са, сега те тръгваме от оплакванията, тръгваме от болките. От болки, нали, в врата, в плешките, в кръста, в колената. Е, сега в това постоянно седящо положение вкъщи сигурно има доста повече пациенти с такива оплаквания. Точно така. И тъй като аз, когато направя корекция, тази корекция вие може да я развалите много бързо, с лоши стойки, с лоша храна, с негативни емоции. И аз установих, че моята работа става малко безмислена. Тоест аз установявам проблема, коригирам го и човека за 1-2 дена може да го прецака този ефект. И това ме наведе така на мислата, че защото и жена ми имаше проблеми, тя беше счетоводител, седяща професия, решихме, че ще правим за седящите професии нещо ползотворно, като направим един комплекс от упражнения, който решава точно такива проблеми, които иначе аз решавам. Просто като опитността ми от кинезитерапевт ми даде възможността да мога да комбинирам упражнения и да измисля и да взаимствам. И направихме една уникална гимнастика, която се прави седнал на стол. Много хора казват на заливата гимнастика. Обаче тази гимнастика активира всичките мускули, т.е. балансира работата на мускулите и на нервната система. Много енергизира, въпреки че седим на стол и само се потриваме, размасажираме различни точки, правим различни техники. Тялото ни изведнъж много се енергизира и в същото време много се успокоява, защото вегетативната нервна система, която се оказва, че контролира вътрешните органи, много хора не знаят, може да се задейства, т.е. да имаме нон-стоп стрес от емоциите страх и яд. Оказва, че може да се тези страх и яд задействат вегетативната нервна система и то по какъв начин спазмират вегетативния нерв, който тръгва тук отзад от тила, минава през рамото, през гръдната кост и стига до слънчевия сплит и той има разклонение към всички вътрешни органи и тези емоции правят спазъм на този нерв и започват да дават фалшиви сигнали към вътрешните органи и това ни е нон-стоп стрес. И с приложната кинезиология може да ги откриваме тези блокажи, а с гимнастиката, която сме създали Active Sitting, ние може да ги рестартираме. Тоест имаме упражнения, които минават по хода на този нерв и го освобождават. Оказва се, че 95% от хората имат блокаж на този нерв. Всички инсулти, инфаркти се получават от години стрес на вътрешните органи от този нерв и ние сме намерили начин не само как да го освобождаваме с гимнастиката, а в програмите ни даваме и как да се работи върху емоциите страх и яд и върху много други, да ги отработим и вече не задействаме този стрес. Когато махнем този стрес, наистина може да дишаме. Това беше следващият ми въпрос. Реално, когато правим упражненията, когато изпълняваме вашите програми, за това организма ни да функционира по-добре, означава ли, че ще можем по-лесно да неутрализираме в бъдеще тези емоции? Ще се научим ли как? Точно така. Ние сме направили уникална програма, която вече над 800 души са в нея. Тя има нива и
тъй като вече програмата е някъде 8 месеца, програмата е по принцип 3 месеца, всеки модул е по 3 месеца, хората работят там върху собствените си емоции. Всички страдаме от тези емоции, просто едни хора имат по-завишена сила на определени емоции и по-занижена. Идеята всичките емоции да ги сведем до нула, т.е. всичките негативни емоции да ги сведем до нула и няма да станем безчувствени същества. Напротив, ефектът е много интересен. Ефектът е, че когато отработим до нула емоцията, примерно страх, гняв, яд, тогава ние изпитваме пак тези емоции, но много бързо ги пускаме. Тоест, изпитваме ги и веднага ги пускаме. Тоест, в рамките на секунди, минута, ние се освобождаваме от този негатив, който ни е излязъл, който ни се е задействал. И не губим енергия. Защото ние в една емоция може да седим и ден, може да седим и седмица и месеци. Нали, някои хора с панически атаки, те седат с години в някакви такива негативни емоции. Те са много разпространени, паническите атаки, в последните години. Може би все по-често се говори за тях. Така, имаме хора с такива състояния. Проблемът там е, че нервната система вече е изтощена. Тоест, много дълго време сме седяли в стрес. И някои ще кажат, работен стрес не е само този стрес. Стрес на вегетативната нервна система, това, което ви казах, този стрес е 30% и седи нон-стоп в нас. И вече към този стрес наслагваме нашия от работата, от ежедневието, от взаимоотношенията с близки, познати и така нататък, става 60%. И вече сме на 60%. Тоест много тежко, тоест на мускули караме на воля. Много хора карат на воля. В интерес на истината, без енергия, защото трябва. Нали, трябва да се свърши това и онова. И за да се справим с тези състояния, за нас първото ниво е хората да се научат да правят гимнастика всеки ден, защото там сме вложили наистина много упражнения, които и успокояват психиката и емоциите. И по този начин хората, ако както едно време се правеше гимнастика, някои от вас помнят най-вероятно, ти предполагам не, Спомням си, в някои училища имаше такава гимнастика, която се провеждаше, имаше определени часове, учители по физкултура, които правеха, но като че ли все по-рядко, не съм сигурна в момента, вероятно изобщо няма. Да, идеята е, ако свикнем да правим гимнастика, ние просто сме дали един много иновативен вариант, който спрямо днешното време можеш на стола, на работното място да си отделиш 15-ти минути, да си пуснеш клипчето, да си направиш гимнастиката, и съответно веднага да се почувстваш по-добре. Веднага. Тоест, упражненията дават много бърз ефект. Можем ли да го направим ние тук в момента, казваш на работното място? На работното място сега ще ти покажа, ще демонстрираме на хората, за да видят малко за какво става въпрос. За хората с кръстосани крака като тебе, какъв проблем създава това на тялото? Добре. Сега ще дойда при тебе и ще покажем... Трябва ли нещо да правя? Не. Или просто си... Показваме само мускулния тест. Даваш ръката напред, даваш напрежение нагоре, аз ти дам напрежение надолу. 3-4 секунди. И когато пусна и когато отскочи така ръката, това значи, че нервната система работи добре. Моята работи добре. Точно така. Добре. Когато си с кръстосани крака. Обаче разкръстосваш краката и ето с един пръст, дигай нагоре. И съответно ръката става все едно по-слаба, т.е. по-малко импулси стигат до мускула. Какво значи това? Това значи, че ти когато си се усукла, гръбнакът ти е свикнал да седи в усукано състояние, адаптирал се към това състояние и му е по-удобно да седиш усукана с кръстосани крака. Кръстоса и пак. А моята нервна система това отразява ли го по някакъв начин? Ами тя го отразява, може да ти се... Ето как, разкръстоси сега. Разкръстоси и сега ще натисна тук. Има ли болка? Да, малко. Тука. Лекичко. Тук. Лекичко. Добре, кръстоси сега. Кръстоси. Не. Няма. Сега нищо не усетя. Ето, вижте разликата в тонуса. Mm-hmm. Тоест, когато си така не те боли, когато си така обаче започва вече нервната система да дава някакви сигнали за проблем. И сега ние сме направили специално упражнение за този проблем. Тоест, слагаш едната ръка
тук. Другата ръка я слагаш ето тук на бузата, лекичко, завърташ така. Има ли значение с коя ръка? Ще го направим в двете посоки. Вдишваш, вдишваш максимално, задържаш дъха и лекичко пружинираш е така. Буташ ребрата и буташ главата. Лекичко, дай още малко главата назад. А, така. Издишай сега напълно. И пак буташ. Давай, лекичко се усукваш. Дай сега на другата страна. Така. Е така едната ръка тук. И тук. И така, лекичко. А, така, вдишваш. Така. Вдишваш и пружинираш. С диш, вдишнала. Издишваш. И пружинираш. И сега дори да не си го направил идеално. Мисля, че не съм го направил идеално, то по-скоро. Сега ще видиш. Заради. И пак ще стане. Пак ще стане, защото горе-долу сме спазили указанията. Ето сега разкръстосала си с краката. Дигай сега нагоре. Е, жестоко. Разбираш? И сега вече няма да те. Един вид в момента си успокоих нервната система. Точно така. Точно така. И ето сега, когато натискам. Сега няма болка. Няма болка. Чак толкова. Сега при всеки е различно. Ако нервната система е много изтощена, ще има много силни болки, които по-осезателно ще ги усетиш много по-рано. Когато правя тези упражнения, обаче означава ли, че като си кръстосвам краката вече, ще бъде обратния ефект? Ще имам по-силни болки, по-ниска концентрация или как да го кажа? Така, ние направихме експеримент за 3 минути кръстосване на краката и пак си в същото положение като преди. Тоест, ако си кръстосаш краката за 3 минути, се усукваш и тялото вече изпада вече не смея да си ги кръстосам. И изпада в този дисбаланс. И фактически, ако искаме да се отучим от този навик, защото в крайна сметка ние не седим с кръстосани нон-стоп, тоест, когато ги разкръстосаш, вече ще има проблем с нервната система и с мускулите. Тоест, ако искаш да спреш да ги кръстосаш, трябваш често след като ги си ги кръстосал да си правиш това упражнение на твърдата мозъчна обвивка, се казва. Упражнение за твърдата мозъчна обвивка и ще, с течение на времето ще свикнеш вече да ти е по-удобно да си с нормална позиция на краката. Това обаче за какъв проблем говори? За да довършим. Това е проблем. Предполагам, че много хора много е сложно за обяснение. Твърдата мозъчна обвивка е обвивка, която обхваща гръбначно-мозъчните нерви между прешния диск, нали, по цялото продължение, включително обхваща и главата. Тази обвивка, когато се усукваме при определена фаза на вдишване и на издишване, може да промени тонуса. И горе-долу това става. Усуква се тази твърда мозъчна обвивка и променя тонуса. И променя тонуса при определена фаза на вдишване или на издишване. Да. Други въпроса дали можем да дишаме правилно? Ами, почти повечето хора не дишат правилно. Все пак много общо има тези упражнения с кинезитерапията, нали така? Самите упражнения са създадени за да решат конкретен проблем и знанията са от приложната кинезиология. Аз това преди не го знаех, преди да уча приложна кинезиология и въобще не съм обръщал внимание на самия тонус на мускулите. Аз просто исках да раздвижа цялото тяло, за да може да има нормално движение. Обаче нервната система, никой не работи с нервната система. Тоест невролозите реално имат неврологични тестове с чупчето и сухожилният рефлекс, но това е само при покой. Аз реално ти показах неврологичен тест под натварване. Mm-hmm. Мога да те накарам и да потичаш и след това пак да тествам нервната система дали работи правилно. Мога да те тествам в походка дали работи правилно. Тоест в различни, може в седнало, в легнало положение и във всичките тези положения да има разлика и това значи определено нещо. За всяка част от тялото ли има упражнения? Има за всички мускули. Да. Всички системи ли, които употребявате във вашата практика, изпробвате върху вас? Естествено, първо всичко аз съм пробвал върху мен и жена ми. И съответно хубавото е, че ние може да тестваме примерно техника или упражнение и после да тестваме мускулите дали са се възстановили. Тоест ние веднага може да видим дали има резултат. Вече гимнастиката е нещо, което сме направили вече с много опит, вече от много случаи и самата гимнастика ти просто когато я направиш, ти усещаш резултата и много хора вече са ни дават много обратна връзка с някакви болешки, само с гимнастиката си ги решават.
за което ние сме много доволни, че тази гимнастика толкова много на много хора повлиява. Разговорът ни е много интересен, но за съжаление времето изтича. Надяваме се пак да бъдете наш гост, защото е изключително интересна вашата наука, кинезиологията. И накрая на финала, нека само кажем, че в интернет са вашите видеа, вие публикувате постоянно и там могат да бъдат разгледани различни упражнения. Значи всеки ако напише Active Sitting, където и да го напише, ще му излезем ние. Така че има много материали в YouTube, Facebook и Instagram. В Facebook е най-много, имаме и теми с въпроси и отговори, на които хората може да си зададат собствения въпрос за собствения казус. Но ние наистина препоръчваме на всички да започнат с безплатната гимнастика, която я правим абсолютно всеки ден. Много ви благодарим и за терапията също. Моля. Благодарим ви. Healthy Morning продължава след минути. Останете с нас.